наближават красивите коледни празници. Делянчо и гербаджийските амеби с нашите пари искат да си оголемяват тлъстите задници. Бедните съм за народа, ни казва създанието с корупционна природа. Щял да прави социална държава, миризмата на прегоряла сланинка ни навява. Негови братя били турци, роми, помаци, ей, шишо, нека стотина диваци с големи мустаци да те шибат, с бодливи клонаци. Деляне, за съжаление, това не е подигравка. Изглеждаш сякаш си изплюскал всички баници от лавка. Явно нямаш насита, опомни се скоро, те връхлита артрита. Деляне, за съжаление, това не е подигравка. Изглеждаш сякаш си изплюскал всички баници от лавка. Явно нямаш насита, опомни се скоро, те връхлита артрита. Деляне, за съжаление, това не е подигравка. Изглеждаш сякаш си изплюскал всички баници от лавка. Явно нямаш насита, опомни се скоро, те връхлита артрита. Свикнал си Бойко да ти подгазува, така е за сега, няма кой да ви арестува. Сарафа и той на вас се осланя, тройката изглеждате като заченати в купаня. Деляне, за съжаление, това не е подигравка. Изглеждаш сякаш си изплюскал всички баници от лавка. Явно нямаш насита, опомни се скоро, те връхлита артрита. Добре, мани артрита. Какво да кажем примерно за гастрита? Или за тлъстите крака и целулита? Последен въпрос: кой предизвика на Кате бетофалита?